Русенският университет обнови лекционните зали в централния корпус с интерактивни монитори. Символично лентата пред една от залите прерязаха ректора на университета професор Пламен Кангалов и председателя на Общото събрание академик Христо Белоев. Това вече е практическите стъпки как можем да дигитализираме образователния процес. Какво е предимството на тези интерактивни дъски? Няма нужда от лаптоп. На тази интерактивна дъска може да се пише, рисува. Също така, колегите, които ползват облачни технологии, не е нужно дори и флашка да носят. Това е един голям компютър, който можем успешно да прилагаме в учебния процес. Малка част от възможностите за работа с интерактивния монитор показа професор Ангел Смрикаров. Това, което виждате в момента, какво, колеги? Движението на... на електроните. Сега искаме да видим движението на тока. Той е в обратната посока. Мога да заменя източника на постоянен ток с променлив. Но тогава ще трябва да използвам осцилоскоп. И така нататък, и така нататък. Това са две основни възможности. А те са повече. Може да се изпитва, всички дъски позволяват в момента, примерно, ако решим да изпитваме студенти да бъдат пред дъската, да използват тези ресурси, а и най-добре е да свикнат също и те да използват тези ресурси, особено педагозите. Знаете, че имаме предучилищна, начална училищна педагогика. Те предстои след това да влязат в училищата и да работят с такива дъски, така че ние предоставяме тук в реална среда в университета да използват подобни дъски, така че мисля, че това би било полезно също и за бъдещите учители, които обучаваме. За нашите деца и внуци интерактивният монитор е не съвсем естествено. И за тях те точно това очакват, когато дойдат в един университет, защото са свикнали още от 10-та година и от училището да работят с интерактивни дъски и интерактивни монитори. Ние преподавателите сме длъжни да усвоим този инструмент. Стойността на проекта за Русенския университет е 550 000 лева, като средствата са осигурени по националната програма Дигитална квалификация, финансирана от Министерството на образованието и науката.